Здравейте хора, аз съм Ив The Game и това е първият клип на моят нов канал. Надявам се да ви харесва. Ще бъде обработен. Надявам се да ви хареса и по случай... Той ще е по случай Хелоуин, защото утре е Хелоуин и ще ви покажа моите различни неща. Не всички, защото не успях да ги открия, но те вече трябва да се потрудя да ги намеря. И ще ви покажа някои от тях. Те не са много страшни, те повечето тикви. Да ви покажа горе-долу какво имам, защото това реших, че мога да направя нещо за Хелоуин. И нека да започнем с първото нещо. И така, първият е чантичката. Това може да не сте забелязали на снимката. Това е най-малкият детайл. Да, тук се слага бомбони. Това е най-малкият детайл на един костюм, чантата, но просто когато бях малък, трябваше да се купи. И, нали, по принцип, там брънкат. Просто ми я подариха и аз от 3 години вече хода само с нея на Хелоуин. Тази година сме 13 деца. И хубаво е. Нали, удобно е. Вътре можете да си сложите, защото не е много пространството. Още някоя чантичка малка. Пък и в нея да събирате бомбони, защото много се събират. Просто, наистина ние много бомбони събираме. Но нека преминем към следващ малък детайл, който наистина много рядко някой носи, защото според мен просто не се носи толкова често, защото той е за определен костюм. Ето го. Това са вещерски пръсти, както решите там го наричайте. Не са всички тук. Ето. То общо взето са това. По принцип, като се правиш на вестица, може да си ги слагаш. Ама аз... Какво бях миналата година? Нещо. Вампири си. И реших да ги сложа, защото ги имах. И тях ми ги бяха. То всичко за Хелоуин ми е подарено. И реших да си ги сложа. По принцип, миналата година много неща си сложих. Сега вече другите неща, които ще ви покажа, са по-забележаеми, защото всъщност следващото, мисля, че това е много рядко да видиш някой човек с него, защото просто това е нещо, което не е точно... Как да го кажа? Сега ще го видите. Добре. Сега започваме с следващото нещо. И това е този фенер, който уж издаваше звуци, ама вече нищо не издава. И той светеше и издаваше звуци, ама сега не е такъв. Поне светиш. Да, но като го гледаш как свети, може да оплаши някой малко дете. И сега ще ви покажа един по-голям детайл. И вече най-важното, маската, без която просто никой не може. Например, ние по принцип още не си рисуваме по лицата, защото просто всеки го мързи. Какво правя аз? Така, ето го и следващото нещо. Това е тениска, която трябва да свети в тъмното, когато се заради от светлина.
но тя не се е заредила в момента. Затова няма да огасвам. Иначе веднага бих. Ами, то това за нея. Можете да си облечете на тях и то аз май така ще правя. Ами, добре. И сега ще ви показвам следващото. Не стана много хубави снимките, ама ето го. Малко помачкано, защото беше в шкаф. Нали бе? Опа. Като го сложа няколко пъти ще се оправя. Не знам какво в момента се вижда, но сега вече знам. Ами, шапка, но не се носи много често. Аз си я нося всяка година. Ами, това предпоследното. Сега ще ви показвам последните ми две маски и това ще е, защото аз друго не открих. И така, ето това са двете маски, ето и едната. Не се вижда хубаво. Ето и другата, която носих само една година, защото ми мира и виждате, че е омачкана. Ами, това си не носи. Ето. Не става, ами пада. А пак тази се скъса. И какво сега ще правя? Опа. Помня това. Така, и утре ще зашивам. И това беше за сега. Това беше от мен. Абонирайте се, казвайте на приятели за този канал. И обещавам, че ще качвам по-хубави видеа. И дори и от това, защото всъщност това очаквах да се получи по-хубаво, но то не е. Ама очаквайте да качвам по-интересни работи. И добре, това беше от мен. Аз съм Ива The Game. И абонирайте се, казвайте на приятели. И това е. Чао!